Стига, гледай го какъв е, бе. Само за пране мисли. Его и Руповия кандидат за общински съветник. Ще го агитираме. За 2 левчета няма ви говорим. 2 левчета. Стига, пауза, ай. Музикалка. Менопауза. Менопауза? Руповия. Руповия, айде Рупов, стана първи, стрелай фасо. Ама по-силно трябва, бе. Руповия, стрелай фасо. По-силно викайте Рупов, да не чува. Руповия, ке се кандидатираме ли са? 2 левчета, така. Той ще ти е агитатор. 2 левчета. Ще направим клип. Ох, Миля, има ли така? О, вземете си го. Миля, гаси го, май. Гаси, че си лега, май, качи го интернет са. Ох, Миля, не може бе такова